Така, слушай ме внимателно, момченце. Ако Иван има 3 ябълки и даде една на Николай, колко ябълки има Иван, бе? 3 и 1. 6, мамо. Бай, ужас, за това ли го отгледах? Слушай, бе, трябва да ходя на работа, не се прави шегички. Отговаряй веднага, момченце. Ето, имаме 3 лъжици. Махам една. Колко остават, бе? Мамо, ти искаш да ме объркаш? Това не са ябълки. Боже мой, забрави за ябълките. Правим го с лъжици. Ето, 3 лъжици, махам едната. Колко остават? Моля ти се, бе, моля ти се, бе. 3 минус 1. 8! Не, отказвам се. Не мога повече с тебе, не мога! Момченце, слушай ме внимателно. Сега го правим за последно. Ако не отговориш, ще извикам баща ти. 1 плюс 1, колко е, бе? Ами 2... Браво, браво! 267! 6! Не, край! Викам баща ти! Ей, сега ще виж какво ще стане! Не, мамо, чакай, не дей! Какво става, а? Какво става с тебе тук, а? Майка ти ком се оплаква, Ами тати, не знам нищо. Майка ти каза, че не просто задача не можеш да решиш, бе! Ти къв ще ставаш от